Ти си 100 кила мъж, не мога копаеш, де. Ела ти копай в тази почва. И почвата. Това е войнишка да копа. Беланов, тая опата, къде ме дари. Какво с фискар, всеки може да копае. Виж сега, на него 100 апарат, друго му не трябва. Ти не взимате своята. Чай камъка да заровя. Това вече е 60 сантима, за кой ти поеш? Абе, бе, кога бараш на ходка на Айде, метър. още малко. Айде да не С тази казма, какво ще прави? Не, служи камъка на обратно, бе. Обратно ще стане. Да чупи антената познара. Ей, под нивото на язовира сме, да не тръгне вода. Та няма да го чуят никакъв апарат. Тук направо ги долива. Часовника златен ли? По-бързо копай, че слънцето напече. Свърши бадирите. Слънцето ще напече машините. Я го завърти камъка обратно, бе. Това е още малко. Не, там опата вземе. Тая опада като опана тук е... Само се наведеме напред. На банката ще му направим реклама. Ще викаме, че е фискър. Малък фискър си. Гледай да нещо, ти ще му дължиш на пикала в един столя. Натка на обратно, перфектно. Дай апарата, дай еврото, бе. Държи в кария, бе. Те взят пари, да няма пари вече. Ти сега за колко пари? Слагай Парите часовник. трябва да се дадат. Дай 20 стинки, давайте. Леко дойде, бе.